Учите децата си да бъдат по-уверени и да изразяват своето мнение пред останалите. Всеки родител би искал детето му да бъде по-уверено. Но как да започнете? Започнете с най-естественото нещо за децата – смехът, въпросите и забавните разговори. С книгите Смях с децата ще тренирате тяхното логическо мислене, говорене пред слушатели, чувство за хумор, разбира се, и смях. Къде моливите се чувстват най-подредени, какво можеш да видиш, но не можеш да пипнеш, коя дума става смела, като добавим А накрая, какво правят хората, които са написали учебниците по математика. Как се наричат жените, които пекат хляб? Какво е малко, триъгълно и зелено? Зелен триъгълник. Фейн отговор! Здравейте, мили приятели, това е най-развлекателната и смешна книжка. Смях с децата се казва. Над 600 въпроса, гатанки и смешки за весели разговори с децата. Сега ще ви задам един, който е супер як. Ако един бял кон влезе в Черно море, какъв ще излезе? Мокър е отговора. Върви с семейен календар. Айде пак наново. Сега друго трябва да измислим. Какво можете да хванете, но не и да хвърлите? Кое животно е буче? Какво? Какво? Буче! Какво говориш, бе? Я повтори, Пашко. Кое животно е буче? Буче! Не знам. Верният отговор е куче с правописна грешка. Ники, въпрос към тебе. Защо слонът не може да кара кола? Защото слона няма книжка. Защо искат децата да четат Смях с децата? Те искат да четат дори книгите на глас, защото само четящият знае отговорите на въпросите. Вицове, майка се ядосва на децата си, когато и да вляза в стаята ви, вие все сте на телефоните. Така е, ние като вземем телефоните, ти все идваш. Чували ли сте това? Чували сте го, разбира се. Кратки вицове ще усмихнат децата и ще им покажат, че и други майки правят така, и други баби, татковци, дядовци, учители. Включите още сега в линка отдолу в описанието. Всяка книга е опакована индивидуално в подаръчна опаковка, която предпазва и книгата по време на транспорт. Искаш да ти кажа една гатанка? Айде, давай. По пътя всичко събира. Това е най-новата книга Смях с децата и сега, ако вие сте родители на деца от 7 до към 12 години, може да се посмеете с някои от вицовете. Майка към дъщеря си. Ако си изядеш супата, ще пораснеш. А ти защо не ядеш супа? Аз вече съм пораснала. Аха, значи все пак някога ще има край на яденето на супа. Майка към детето. Как мина тестът по математика? Госпожата каза, че е била впечатлена. О, браво, от какво? От това как съм успяла да сгреша всички въпроси. Деца усмихват други деца, а тук дечица са ми изпратили някои смешки и вицове, с които да усмихнат други деца, да се усмихнат заедно, да се усмихнат с приятели и с родители. Моят призив е: имайте хубаво време, когато децата са щастливи и родителите са щастливи и обратното. Хубавото време в семейството си го създаваме ние и ние възрастните управляваме това хубаво време. Управлявайте го постоянно. Ако ви липсват идеи, вземете си пътеводителите за хубаво време. Благодаря ви за цялата подкрепа. Ако искате да направите поръчка, доставката сега е безплатна, имаме летни оферти, отдолу има бутон, а сайта е hubavo.fan.